Здравейте, приятели, аз съм Мърката и добре дошли в Lore to Pro. Днес ще ви представим новата ни поредица. Какво ни липсва от стария World of Warcraft? Това ще е поредица базирана на старите експанжени на World of Warcraft и ще можем да си спомним частица от нея всеки епизод. Надявам се да ви хареса, нека пристъпим към клипът. На нашия пето място ще сме поставили торбата с ключове. Може би си спомняте, в старите експанжени имаше, да кажем, таб отляво на торбите, където можеше да се съберат ключове и с тях да се отварят съндъци. Ако си спомняте това нещо, значи сте имали хубави моменти. Като погледнем назад в дните, всеки събираше тези ключове, за да отваря съндъци с цел да му се падне нещо интересно. Но те не се намираха толкова лесно, често трябваше да убиеш минимум 30 моба, за да ти се падне един ключ. Но това винаги ще остане в сърцата ни. На четвърто място се нареждат талантите на пета на хънтърите. Да, знам, все още ги има, но не това е чувството да направиш добри таланти на пета и той да направи доста повече атака. А сега може да се каже, че просто дори без таланти пета прави повече демидж от стопаните си. На трето място се нареждат аурите на паладина. Сега са останали малко, но в Wrath of the Lich King бяха доста повече. Всеки беше коренно различен от другия, беше и толкова интересен, като вдигаш паладин и получиш нова аура. А да не забравяме аурата за по-бързо придвижване с кончето, също и на твоите приятели на партито. На второ място с грам идва магията, или по-скоро да кажем магиите на паладина Judgment. До Wrath of the Lich King те са 3 отделни и всяко от тях има различно предназначение. Това какво се нуждаете в момента, от мана или от нещо друго. Беше цяла стратегия кое кога да набиеш, а в момента е съчетана в една и според мен се обезмисли тази магия след тези всички експанжени. Вече няма я тръпката, това е мое лично мнение. И за златно място се пада логин скрина на Vanilla Warcraft, видеоклип на Dark Portal, който само ви чака да стъпите в него. Много хора, които гледат този клип, сигурно им са насълзени очите вече, но знаем, това е за всеки сентиментално, който е играл World of Warcraft през ванилата. Благодаря за отделеното време, аз съм Мърката и добре дошли в Lore to Pro. Ако имате идея какво да направим в следващия клип, какво да поставим, напишете в коментарите и не забравяйте, Азерот е нашия дом.